на кутията. Ето един филм с този световно известен майстор на... Бат Кейси. Бат Кейси, майсторът на будките. Така е. Тук ли си? Да му го туря между стенцата, дето са му между краката. И за това дето се освети. Виждате го. Редмен. Редмен и неговия приятел Сиамен. Морският човек, човекът, който плува в море от бира. Бираме. Ето го и малкия Мук с големия чук. Мук, кажи нещо за нашето образователно предаване на автомобилна тематика. Муки, Астрата и Корста ще карам, ама... ще вкараш ли? Двете едновременно в гаража през вратата. Ще се сбият коя да мине първа през вратата. Ти бълчав, каш. Забара за дингила, Я да видим кое болчи. Ако искаш свали стартер, аз ще мръдна да ще да хапна. Добре. Веднага увеличаваме 8-кратния зум. Морския му го набута отзад и той изрева със страшна сила. Аз при това сходя кенгуру, при борката. Или при борката. Страшна манджа прави, брат. Долу на автогарата. Супа топката с носа. Аз ще хапна, брат. Ще жепиш ли? Ще жепиш ли?